В София тържествата ще започнат пред паметника на незнания войн с водосвет на знамената. Звенци ще бъде почетен подвига на служителите на Министерство на вътрешните работи, загубили живота си при изпълнение на служебния си дълг. Специализирана техника и полицейски коне и кучета от Софийската дирекция на вътрешните работи, жандармерията, национална полиция, пожарна безопасност и гранична полиция ще бъдат разположени в близост до храм паметника Свети Александър Невски. В 13 часа венци ще бъдат поднесени пред паметника на служителите на вътрешното министерство.